Предаването начинател е предаване за предприемачество. За къде трябва да стигна? Днес започвам моя бизнес. Трябва да има бизнес план и... Започвам силно казано, просто трябва да свърша определена подготовка. Поръчвам си сега КЕП, квалифициран електронен подпис. След това ще си регистрирам фирма и това трябва да го направя в рамките на деня. Предаването начинател е предаване за предприемачество. Предприемачество в общ смисъл на думата. Човек, който предприема, човек, който има цел, има посока в живота и върви, и копае, и действа. Отивам да си взема електронният подпис. Предаването начинател е насочено за всички хора, които имат цели и мечти и искат да ги постигнат. Ето на този адрес се намира квалифицирания електронен подпис. Ще го взема за една година. С карта и четец, формата SIM и нормален означава дали да е малка картичката или да е с големината на кредитна карта, доколкото го разбрах. Сега ще разберем. Тоест ще разбера като го получа. Разбира се, освен целите мечтите, трябва да сме готови да свършим работата, което е по-трудната част, защото мечтите са безплатни, но работата е много важна. И дали да бъде с USB-C или USB Type-A. USB Type-A е ето това, което е стандартното USB, а пък USB Type-C е ето това, което е на телефоните. Така че, абонирайте се. В това предаване, като реалити ще бъде, защото сега започвам бизнес. Започвам бизнес, който искам все едно да видиме, да показвам на хората отзад нещата как са в бизнеса. Какво правя? Какви решения взимам? Аз съм човек, който нямам опит с бизнес. Имам доста ограничено и малко мислене. Аз ще взема Type-C, за да мога да си го слагам на телефон. Не знам дали може на телефон да се ползва този кеп, но... И мака ми е с такива USB-та, USB Type-C, така че USB Type-C. Той човек трябва да има бизнес план и бизнес модел. Начин по който да формира услугата, да я оценява и да я предлага. Начин да си намира клиенти, трябва да си осигури и други такива неща. Страхотно място за моето предаване по предприемачество е това мазе. Половината от него, която не знам дали се вижда добре на камерата, ето тази тука, която са тия кашони. Това са мои кашони, които аз не съм смял във времето да ги изхвърля. Някои от тях са тука, ето тези кашони са едните и ето тези кашони са другите, които по някаква причина не съм посмял да ги изхвърля. Мислил съм си, че ще ми трябват. И съм ги оставил в мазето на майка ми, тя да се чуди какво да ги прави. Само че, нали, човек трябва да внимава как балансира нещата, защото понякога от желанието си всичко да ни е перфектно, не правиме нищо, не предприемаме действия. И аз съм такъв човек, който много чака нещата да се случат, да се наредят. Това е пример за безотговорност. Едно нещо, или трябва да го ползваш, или да го изхвърлиш. Но да пазиш нещо, което просто... Има много работа, която трябва да се свърши, но го използвам като повод, така като символ, създаването на фирмата, да е нещо, което така да ме... Нали, стъпка напред. Да направя стъпка напред. Тя няма да ми разреши всички проблеми, но ще ми даде една стъпка напред. И ще знам, че все пак някаква работа съм свършил, за да мога да мисля за следващата работа, която трябва да се свърши. Вече самата услуга, самия продукт и услуга. Нека да поясна нещо. Регистрирането на фирмата не ви прави бизнеса. Бизнесът е това, което стои отзад. Трябва да има някакъв бизнес модел, трябва да има някакъв начин аз да давам принос за хората и за обществото, за да мога да очаквам, че те ще искат да платят. Трябва да оформя някакъв вид продукт.
продукт или услуга за нещо, което хората биха искали да купуват. А услугата е преподаване на математика за 5, 6 и 7 клас. В същото време, това нещо, което хората да купуват, трябва да бъде стойностно, защото хората могат да искат да си купуват всякакви глупави неща, безумни, разрушаващи, какво ли не. И затова аз поне искам да направя бизнес, който да е добър за обществото. Но малко или много, този вид административните такива подробности са част от предприемачеството и това е също нещо, някаква работа, която трябва да се свърши, трябва да се регистрира, трябва да... Ето в момента ще си изкарам подпис, с този подпис ще си регистрирам фирмата, но подписа не прави бизнеса.